При очен доктор идва пациент. На вас ли е твърде необходимо да носите очила, казва доктора. Как бе, докторе, как разбрахте, след като не сте ми прегледали зрението? Но нали видях, че дойдохте при мен през прозореца? Да се обръща към пациента. Я ми кажи ти, къде беше преди да дойдеш при мен? При аптекара отсреща. И какъв идиотски съвет ти даде той? Ами да дойда при вас. След дълги мъчения, заболекар успял да извади зъба на пациента си. Пациента почнал: колко струва цялата тази работа? 400 лева. Епте ма заболе, бе, ама ли малко, бе? Когато седнах на стола, ми каза 100 лева. 100 лева, обаче така викаше, че и 3 клиенти ми ги изгони. В аптеката. Добър ден, имате ли цян калий за тъщата? Ама имате ли рецепта? Не, но и нося снимката. Я да я видя. Такъв цян калий нямаме.